Опълченците на Шипка, 11 август 1877 година. Нека носим и още срама по челото, синила от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор, да висне като облак в наши кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови и батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмихи обидни, щупенте окови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар, нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и със кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее и в нашата история, кат легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата строшава зъбът. О, Шипка! Три деня младите дружини, как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни! 12-и път гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там осарайте. И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговари с други вик: ура! И снов тъщ куршуми, камъни и дърви, дружините наши оплискани с кърви, пушкат и отблъскват без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат, българи орловци, кат лъвове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют, 3 дни вече се бият, но помощ не иде, от никъде взорът надежда не види, и братските орли не фърчат към тях, нищо, те ще паднат, но честно, без страх, кат шепа спартанци под сканта на Ксеркса, да лазите идат, всичките на Штрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тез думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди. Бесни и шумещи, о, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Штикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат. Пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко е камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там.
Грабайте телата, някой се изкряска. И трупове мъртви фръкнаха завчаска. Кът демони черни над черни рояк, катурят, струпалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, ведно да се бият, живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик, боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки, гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век на век.